Добър ден, любими! Не съм ли факир? Преди малко с голямото копче плей, сега с останалите ми очарования. Такъв е животът. Няма хора. Всичко сама трябва да върша. Откривам новият 563-ти сезон на ТОП 10 с тема, достойна за екранизация в Холивуд. Дори в Боливуд. Днес ще чоплим любовните двойки клишета. Нещо като Иванчо и Марийка, но за възрастни. Започваме с репликите. Ръцете горе! Тука ли сте? Номер 10. Най-тържествено при това. Дай ми любов! Поп-фолк звезда и бизнесмен. Или как класиката «Отнесени от вихъра» става «Отнесени от чака-раката». Тук говорим за много еманципирана фолк-певица, която знае много повече какво иска от живота и знае как да го постигне. Съответно, тя е загърбила просто прищевки и долни страсти, като това да е с атлетично тяло, да му е готино направена косата и да има мускули плюс 2-3 татуировки. Фолк-певиците обичат бизнесмените, бизнесмените имат пари. Много отговорно заявявам, че голяма част съм ги хващала, защото аз съм много наблюдателна. От бизнесмените имат фетиш. Жената, с която ще си лягат или ще обичат по-скоро и ще правят любов с нея, трябва да може да пее. Най-сладка, буквално и преносно, е любовта между огнената Галена и властелинът на вафлите Галин. Най-големият му дивиденд обаче се казва Галена и без нея животът му съвсем нямаше да е така сладък. Галена и Галин много ги харесвам. Смисъл, по принцип, тя според мен тя не се е оженила за него, омъжила за него заради парите, защото тя също си скарва много пари с тия участия, които прави. И са яка двойка, но според мен в повечето случаи друго ги тегли фолк-певиците. Фолк-певиците и бизнесмена се привличат, защото имат нужда един от друг. Бизнесмена обича да слуша поп-фолк музика, а фолк-певицата сбъдва мечтите си от текстовете на песните и така. До неотдавна комбинацията поп-фолк-певица и бизнесмен имаше своя бисер в двойката Мария Бущеров. Двамата дълги години бяха еталон за любов по любов, а не по айбан. Днес Мария е волна птица, а Гущеров намери достойна смяна, като смени певицата с плеймейтка. В някои случаи нещата доста си приличат. Ами същото, но не пее. Но при този пичага това, което се забелязва, е значително отслабване. Тоест, те все пак са му повлияли по някакъв положителен начин. Защото аз виждам значително подобрение в физиката. Пожелаваме народните поп-фолк звезди много фенове, но и много обожатели с прозрачен бизнес и непрозрачни портфейли. Искам те. Ако аз бях бизнесмен, щях да съм нестандартен бизнесмен, както е видно. Веднага взимам не фолкфория, а старша научна сътрудничка от БАН. Може да е младша научна, но за разкош. Но аз не съм бизнесмен, а една мила водеща на класация, в която следва позиция номер 9. Замислих се, защото мила, колко да съм мила. Шеф и секретарка. Най-естествената любовна комбинация сред работещите в работно и извън работно време. В работна установка много хубаво се случват свалките. Няма време, защото прави милиони. Кога той да излезе, да я покани, пък после ще стане нещо, ще му се появи някакъв неотложен ангажимент, няма да може да отиде на срещата. А секретарката е наясно с неговия график. Тя знае кога ще го разбере, когато той не може или е зет. Някак си много лесно се случват нещата. Секретарката, шефа, чакай тук, шефа, много бачка. Перлата на шефовете, обзавели се с секретарки, е семейство Николай и Евгения Паневи. Златните години на бизнеса на Банев и още докато е женен за втори път, едно момиче от Стара Загора става секретарка в офиса му. Съвсем скоро става и майка на третото му дете и негова законна съпруга. Може пък да го е впечатлила с много акъл, така да му е направила ризата, такова кафе да му е направила, така му е наредила всички срещи, да му е дала там някакъв инсайт, как да си пише документите или да му е направила автоматичен подпис на мейла и той просто да се е побъркал. Тази ще е моя! Да, но тук в случая може би той е срещнал истинската любов. Той е бил отговорен към тази секретарка. И за да направи, нали, своя законна съпруга, и тя вече не е просто секретарка.
Връзката секретарка-шеф е най-естественото нещо на земята. Тя реди дневната му програма и така съвсем лесно може да определи и нощния му ритъм. Секретарката според мен е по-доминираща, защото тя предизвиква нещата да се случат. Имайки предвид, че му знае цялата програма и примерно пише в графика Феди кой си хотел, тая 102 и тя вътре побелео какво. Как мислиш? Една жена, когато наистина си набележи и си науми нещо и пара на локомотив не може да спре, така че... Пожелаваме на семейство Баневи дълги години любовен семейен живот и нека петте деца се размножат поне до 25 минути. Това не е ли досадно от сутрин до вечер и от вечер до сутрин все един и същи човек, все с него всъщност? Не. Те секретарките бързо се издигат в йерархията, като слезат на ниво легло, спират да са секретарки. Много е просто. Следващата комбинация ми е много любима. Китари, дълги струни и дълги крака. Доказвам. Рок-звезда и манекенка. Или там, където нейните дълги крака се преплитат с неговите най-горни тота. Това са от тия манекенки, които искат да са по-алтернативни. Аз не обичам нито футболисти, нито плешиви чичаци. I like the bad boys. Много често срещаме това. Еми, виж сега. Просто рок-музикантите са свикнали с много жени. Нали? Ухажват ги много жени тях. И се от лъв нагоре. И сега в един момент, когато си намираш жена и когато се влюбиш, трябва да се влюбиш в нещо достойно, нали, за твоята история. Дидо от Д2 и Юлия Кулиш. Тя го забелязала на концерт на култовите Aerosmith и във въздуха веднага литнали хиляди невидими розови сърчица. Д може да е две, но Дидо е един и е само за Кулиш. Може би той има много татуировки обаче. Тук по ръцете, нали, по това. Това също е като магнит за манекенките. Като чуя за рок-аджи, се сещам за хаос, а при манекенките те пък са адаптивни според мен и това ги свързва. Ето ги и блянат на New Wave фенките Васо Гюров и жената на сърцето му, моделът Мария Кавлакова. То не е лесно да се уредиш с фронтмен при такава конкуренция от влюбени почитателки. Рок-музикантите и манекенките според мен са горе-долу на едно ниво, на един статут. Мисъл, не са някакви, защото знаем, нали, една манекенка нормална, нали, моделка, че хонорарите и въобще не са, кой знае, какви високи. Същото е при рок-аджиите, в смисъл, при нас, нали. Рок-музикантите, дори тези, които имат пари в България, не демонстрират това, че имат пари. Хората са скъсани, дрипави дънки, кръпки и такива неща, нашивки, нали, но всъщност в картата да показваш състоянието си, нали, по-скоро е белег на една така провинциалност и може би на комплекс, че не си имал и сега, когато имаш малко, искаш всичкото всеки да го види и това по-скоро е характерно за поп-фолк културата, а не за рок-аджиите. Пожелаваме на красивите рок-н-рол семейства още много малки и големи рок-н-ролчета и нека силата на жицата бъде с тях! Сега разбирам защо всички готини песни са посветени на манекенки. От Макарена до Шушана. Ако аз си бях хванала гадже, рок-звезда, сега щеше да има балада на мое име. По-яка от най-ревливите парчета на Скорпионс и по-вратяна от Великата Бохемска рапсодия. Както и да е, това са едни други теми, да не задълбаваме сега за мен, въпреки че бихме могли, но защо? Както и да е, няма да спорим сега по тази тема. Нека да видим седмото място. Ето, дълбайте в него. Зряла дама с млад любим или култовото хвани си кака да те отрака в свеж роден вариант. Много жени, които вече стават на възраст, примерно 40+, естествено, че предпочитат млад лаганца, както се казва. Кой няма да иска? Да, абсолютно още повече това ги подмладява, в смисъл, държи ги на гребен. Това с годините някакво клише, което остана от времето на баба ми, нали? В днешно време можем да видим мъж да стане жена, после да стане пак мъж и после пак да стане жена и да се ожени за братовчеци, нали? Няма никакъв проблем. Най-актуалната двойка в категорията кака и младеж са бизнес дамата Ваня Червенкова и 24 години по-младият от нея Даниел Дичев. Даниел е български национал по джудо и твърдо не издава коя е любовната хватка, с която е свалил Ваня.
съм бил с тях, съм излизал, те супер готини, така един към друг. Си се гледат си като гадженца на 15 години са и двамата. Да, абсолютно. Знае как, преживяло е много. Знае как трябва да го обича. И има един невероятен шанс на тези години да изпитва огромна любов и да поправи всичките си слаби оценки от преди години. И аз мисля, че тя го прави. Ами тук идва момента, в който всъщност, нали, говорим за много успелите жени, които постигат много, обаче доста чест случай, че не могат да си намерят половинка, точно защото този успех плаши мъжете на техните години или на тяхното ниво. Съответно, един пък от своя страна успял мъж, той не иска друга успяла жена, която постоянно да му е казах ли ти това не така. Поп-фолк чудото Десислава също реши да предаде опита си на 17 години по-младия боксьор Благой Найденов. Няма как да подминем певицата Мария Илиева, която събра цял букет от младежи и накрая избра един от тях за татко на първото си бебе. То патриархален модел български, нали, почва да малко и много да издиша вече. Той е морално старял от всякъде, също с еманципацията на жените, нали, с феминистското движение. Те искат да са по-самостоятелни, борят се с живота и имаме много по-силни, много повече силни жени в България. И това им дава право да си избират с кой да бъдат. Ебала на дамите, които се уредиха с младежи и доказаха, че любовта няма възраст и размерът на разликата няма никакво значение. Какво правят тези жени? Не знам, аз всеки ден се върти около механотехникума да ловя някое младо техничарче, но само портиерът ме заглежда. Такъв е живота, знаете, въпреки че това е много странно сега като се замисля, но пък той е готин портиер. Той е на 65, 56, 78, 99, но това няма никакво значение. Може би ако се пусна в парламента, обаче ще имам по-голям шанс за нещо сърдечно, като например атака. Сърдечна атака имам предвид, нали ме разбирате правилно. Като комбинацията от позиция номер 6, вижте я. Политик и сътрудник по партийна линия. Или как лозунгът «Пролетарии от всички страни, съединявайте се!» стана съпартийци от двата пола, съвкоплявайте се! Подобно на работата в офиса, те са много близо един до друг много дълго време. По цели дни, може би по цели нощи, когато вече там са балотажи и такива неща. И прехвърчат искри, има напрежение. Безкрити или бонки, сега ти кажа. Спали се кото и ритата да видиш какво ще стане. Само ще кажа, добре, че сме в България и че не сме някъде в друга страна, където това е подсъдимо. Безспорен лидер в тази категория е Волен Сидеров, който два пъти се жени за сътрудничка. Първият път сключи брак с Капка Георгиева, която беше дясната му ръка в партия Атака. Скоро след това обаче в партията се появи втора дясна ръка и Сидеров само прехвърли халката от едната на другата. Ами на Сидеров с валките нещо изпъва ръка и крещи, не знам. Най-хубавите връзки, сега вече сериозно говорим, са когато хората са ежедневно заедно и те се опознават по време на работа. И тогава виждаш истинската страна на един човек. Когато човек е на работа, той няма как да се преструва. Сред политиците, познали във всякакъв смисъл своя партийна другарка, е Сергей Станишев, който се врече на видната пиарка Моника Йосифова. Не можем да подминем и президента Румен Радев, който елегантно се разведе преди изборите и взе актуалната си съпруга в лицето на пиарката Десислава вече Радева. Ами да, защото гледа да спестят хората време. Времето е много ценно, времето е много пари. Не може да се разпилява, да се губи време, да се тръгне са, ще чакаме случайността, пък ще отидеш в бар, пък после ще отидеш в библиотека, пък белки ме срещнеш тук, пък белка ме срещнеш там. Абе няма такова нещо, направо на момента. Пожелаваме на влюбените съпартийци безкрайен любовен мандат и никаква семейна опозиция. Или сте, че няма грешка на оня надпис на парламента? Не е ли по-правилно да се каже събокуплението? Ех, аз пък ако казах това, събокуплението прави силата. Но да не опоручаваме сега държавните символи, да бъдем много внимателни с тях и да отидем на стадиона, където ни е мястото за една истинска атлетична любов. Номер 5. Спортист и треньор.
или как физическата подготовка излиза от тренировките, влиза право в сърцето и стига чак до леглото. Тук е много по-романтично и според мен има много по-такъв един красив ореол, подобна така, над енергията си, подобна връзка, защото всъщност това е човека, който се себе раздава и другия, който е винаги там до него в тези гадни моменти, когато вали, когато е тъмно, когато ти е счупен крака и имаше такъв пирон вътре в него. На принципа баща-дъщеря според мен. Те спортистите също нямат време. Те тренират през цялото време. Лагери, на тези лагери, това е много опасна работа, се случват всякакви неща, защото и аз така съм забелязала, когато съм много физически изтощена, уморена, много лесно търся, така лесно като че ли бих подала или имаш нужда от любов. Най-точната двойка спортист-треньор е неразрушимият тандем Мария Гроздева – Валери Григоров. Двукратната олимпийска шампионка по стрелба отстреляла с чар любимия си още преди да завърши спортната академия и вече над 20 години живеят под един покрив, очевидно и под един мерник. Те са страшно сладки. Това е готина двойка. Това виждаш, това са двама души, които наистина живеят един за друг. Звездаш, това значи, те имат много деца заедно. Те имат един и съща, една и съща цел, една и съща посока. Изкуството на стрелбата. Целта, мишената, ръката, трепели, дигни. Просто намерени се хората и съответно и любовта им дава резултат. Ето какво Волен Сидоров и не знам там коя Сидорова. И какво е родила тази връзка? Желаем на семейството с пистолетите още много олимпиади и много любовни изстрели право в сърцето. Добре са си Мария и Валери, стрелят си любовно и все още в сърцето се улучват. Можеш и на други места, но сега не е времето за тази дискусия. Жал ми е за спортистите, шахматисти. Да си хванат с гаже царица е рядкост, но наистина рядкост. Повече коне им се падат, така да се каже. Много съм заявлива днес, не знам защо така. Сега рязко сменяме точно по тази тема дисциплината и от огневия рубеж да се качим на сцената, където ни е мястото. Певец и Фенка. Или как тя пищеше и си късаше косите, а по-късно той разкъса роклята и бяла. Това не знам как става. Той е изпълнител, затова е станал изпълнител, за да има фенове. Тръпката от феновете да изпита. В каквато и да е насока. Просто за мен е странно. Не мога да възприемам фенове, хора, които така, нали, това е един друг образ сякаш. Изведнъж да станеш толкова близък. Най-пресният пример за изпепеляваща любов между хитов певец и негова фенка е двойката Фики Гюлджан. Любимецът на поп-фолк феновете бил на участие в Брюксел, където сред публиката се откроявала бъдещата му съпруга. По-късно тя отишла за сцената за автограф, а получила много повече. Когато тя взима и автограф от него, види, че той е доста земен човек, нали, приятен, тя се влюбва още повече, какво да направи. А пък неговата работа е, понеже всеки ден идват фенки, той всеки ден има участие, постоянно трябва да си избирам тази не, тази добре, тази после, тази следващия път, тази утре. И накрая стига до едно момиче, от което не може да отлепи очи. И край. Тя и Галена беше казвала, че ги е събрала. Да, тя е била на участието, но Галена я забелязвала. И казва, я виж колко е красива, що не пробваш и така станали нещата. Тя му изиграла най-скандалният кичек, той е видял, каза, е това момиче, докосна така струна в мене, едно, две, три и оттам се оженили. Друга култова двойка певец Фенка е музикалният тандем Косето Калки и Мартина Табакова. Бургаската пианистка въздишала по него още от 5 годишна, а 20-тина години по-късно мечтата й се спъднала. На това му се казва, с чуден марш пристига тук векът на любовта. Може Косето така целомъдрено и супер морално просто да я изчаквал да поразне. Може да я виждал преди години на друг негов лайф и да си е казал, не, много е малка Коце, изчакай малко, брато. Феновете имат фетиш да обичат човека, с който са заспивали всяка нощ мислите си. И това ги кара да се чувстват окрилени, щастливи. Те имат човека, за който са мечтали.
Пожелаваме на всички певци без гаджета да оглеждат внимателно публиката. Кои са трите комбинации, които най-много се харчат на любовния фронт, ще разберем веднага след рекламите. Накукали сте! Топ 10 Forever, дами и господа! Вие сте с култовата класация на Мармалад, която днес е посветена на любовните двойки клишета. Вижте сърдечния разбор до тук и продължаваме с челната тройка. Открихме парада на двойките клишета с неустоимата комбинация бизнесмен и фолк-певица. Девето място е за вечната класика шеф-секретарка. Естествено, че имаме и тандем рок-звезда манекенка. Седма позиция за зряла дама с млад любим. Дуото политик-сътрудник се е разположило на шестото място днес. Пети са влюбените треньор и спортист. Истинска класика е позиция 4. Певец и фенка. А ето коя любовна комбинация печели бронза днес. ММА боец и плеймейтка. Ако любовта може да бъде съвършена, то тя владее десен прав до съвършенство и има пълави заешки ушички. Тотално клише. Тук вече наистина е десетка. Когато светът отеснее за футболистите, идват ред ММА борците. Ами ММА боец и плеймейтка, според мен първо и двамата са голи. Голи до кръста, примерно. Да. И те имат възможност така да видят телата си, нали, да се опознаят преди още да са си казали здравей, здрасти. Златка Райкова и Георги Валентинов. Съвършената любовна симфония, от която не можеш да избягаш. Двамата са известни с публичните си обяснения в любов. Още през 2013-та здравенякът обяви от ринга в зала Арена Армеец, че Златка е негова, а преди месеци поиска ръката й в живо предаване по телевизията. Ние сме почти всеки ден с тях. Почти всеки час със Златка. Да. И какво да ти кажем? Един за друг. Нали, ММА боец, като каже някой, си представя някакъв тъпир, който се бие, няма зъби, но само на една страна, ухото му е сплескано и така нататък, но ММА бойците може би не изглеждат така, нали, ами са някакви по... А може би пък точно тези неща ги привличат жените. Ухото му щупено, но само на една страна, малекът е хубав. Очевидно, ММА плюс дама плеймейт е равно на ВНЛ. Ще видим само дали уравнението ще издържи проверката на времето. Всъщност зад облика на един ММА борец си представяме едно същество, което всъщност е загърбило целият тоз солариум, избелване на зъбите, външността, но въпреки това изглежда като звяр първичен, готова да те разкъса. Еми тия деца пък ще са горди, ще имат едни родители за чудо и приказ, като от приказките. Той е силен, мъжкар, красив, а тя е една спяща красавица. Желаем на двойката Златка и Георги дълги години заедно и по-малко слухове за раздели и други врели некипели. Ето това е истинската сензация. Да прочетем заглавие в някой от жълтурите. Плеймейтка скочи на гаджето си. Скочи на гаджето си. ММА-ецът с 6 струшени ребра в пирогов. Е, такива неща се случват понякога. Но да не захранваме с идеи, а да се насладим на вече поставените любовни пиеси. Ето най-касовата от тях, която се играе на Раковска и по други театри също така. Аз ще почеша божурите през това време, докато вие гледате. Режисьор с актриса. Такава любовна пиеса и Чехов не е измислил, но родните звезди я поставят с огромен успех. Ама аз разбирам защо една актриса може да се влюби в режисьор. Колко е хубаво просто ти да харесваш лидера. Плюс това има хора, които си казват, аз съм режисьор, трябва да се ожена за актриса сега, не може, нали, моята да е шибачка. Защото аз ще ходя да режисирам в театъра, пък тя ще ходя да шия по цял ден, се разминавам, аз се прибирам, тя ще е уморена. Ернестина Шинова и Андрей Слабаков се запознали в Витис. Първата им сватба била тайна,
на село, с шарена каруца и цигански оркестър. След това се женили още 4 пъти и така до днес, когато заедно се търкалят по ортопедични матраци. И пушат цигари. Всъщност това матрак, това е толкова добър, защото има, може си загасиш и цигарата в него. И въпреки това няма никакви проблеми. И никакви акари, и няма астма, и няма проблеми. Това съм една от любимата двойка, Ернестина и Собаков. Просто този човек трябва да срещне тази жена и тя него. Предполага се, че имат една хармонична връзка, защото говорят на един и същи език. И двамата са артистични, с чувство за хумор, бухеми. Животът тече гладко, така поне на мен отстрани така ми се струва. Луиза Григорова и Мартин Макариев се запознават на снимачната площадка на видеото на Миро към парчето «Август е септември». Очевидно, актрисите харесват мъже, които командват. И има нещо много-много сексапилно в израза «Тишина, камера работи». Примерно, режисьора той работи с супер много актриси, обаче избира една. И това за мен е супер яко такова доказателство, че ти си жената за този човек. Не знам, може да има режисьори с повече от една. Той като режисьор обича да дирижира, той я моделира. Нали, той я прави така, че да му харесва на него. Той казва как да излежда на сцената, но може би пък в къщи обратно. Тя е режисьора. Двойките в тази категория са толкова много, че можем да ги изброяваме до вечера. Може само да ни е яд, че продават билетчета единствено за театъра, а не ни канят да гледаме от VIP ложата в спалнята. Пак един до друг заспиваме бълж. Животът е любовна сцена, но за съжаление не всички имаме роля в нея. Знам и друга театрална любовна мъдрост. Когато в панталоните на водещият актьор, не като мен, аз нямам панталони, за какво са ми те, има пушка, тя какво трябва да гръмне? Стоп на интелектуалните закачки сега, да влезем на бял кон в меката на съвременната любов. Номер едно, уважаеми гостики. Футболист и фолк-певица. Или нова версия на старата златна комбинация футболист и гимнастичка. Так му се чуе какво се случва в тази класация, за Бога, дали вие сте се объркали, да не дойда да ви помогна да ви кажа кое къде трябва да седи. Но нали във вашата класация не се уточнява колко фолк певици с един футболист? Това не го уточняваме. Добре, това е хубава забележка. Фолк певиците значи изкарват доста пари, футболистите изкарват доста пари. Те са така модели за подражание в България. Еми да, жените искат да са фолк певици, момчета искат да са футболисти. Така стана. Не е ли така? Не е ли така? Кой иска да е космонавт? Тук най-много точки на чужд терен е отбелязала певицата Алисия с двете си последователни връзки с футболисти. Пръв с нея в атака се впусна Валери Божинов, ала скоро беше заменен от Ники Михайлов. По-късно Ники се самотрансферира в друг любовен отбор, но фенове и до днес скандират името му. Известната четворка, великолепната четворка. Всъщност, ако не бяха тези двойки, вие нямаше да имате половината от другите позиции в класациите си за коментиране. Значи този фолк свърши голяма работа. Турция се води, има една приказка, да бъдеш или попчу, както се казва на поп-певците, или там няма значение певец, или топчу, както казват на футболистите. Това са едни от най-вървежните професии. Един от най-колоритните родни футболисти Благой се разписа къде ли не, включително и във вратата и леглото на омайната певица Лиана. Ивелин Попов пък наниза два последователни гола с две деца в покоите на неустоимата Елена Паришева. Елена Паришева с единствения сериозен пример за това, нали, футболисти, фолк-певици, защото общо взето често се развалят точно този тип връзка. Той джизата беше с половината от и с половината от но нямам право да ги рекламирам. Всъщност тези футболисти, които са не издържалите, затова им е писано от ограниченията и загърбват гимнастичките и направо отиват при фолк-певиците, защото директно то всъщност имат извинения за отиват на фолко. И жена ми има участие. Няма как. Спокойни сме за родните футболисти, защото знаем, че ако не се класират за световното, със сигурност ще играят на балканското в Димитровград. По
по-голям любовен шаблон от футболист Пол Кърка. Здраве му кажи. Чудя се, ако Илияна Раева беше микс от настояще и минало, когато фолк-дивите бяха гимнастички, какво ли щеше да пее? Нещо като Водиме в някоя квартална зала за тренировки или уморена, изтощена като гимнастичка хиена. Нали знаете как стоят нещата с тези фолк-парчета? Благодаря ви много за тези бурни аплодисменти. Благодаря ви много за тях. Разделям се с вас до следващата седмица и ви оставям на произвола на съдбата, така да се каже съдба, която е помилвала лицата Аръков и Друганова. И те имат честа да делят един ефир с мен. Вижте какви сте късметли. Чао, до следващия път. Бай-бай!